Господин премиер, от вас очакваме най-актуалната информация относно организацията на гасенето и продължаването. Ние с министъра на вътрешните работи затова сме тук, за да видим в момента какво е състоянието и какво да се предприеме. Хубавото е, че все още е малко навлязъл в територията, така да го кажем, на 50 метра е навлязъл в наша територия, но това пък ни дава възможност вече да действаме, тъй като когато беше на територията на Гърция, ясно ви е, че няма как да предприемаме такива действия. Най-добре щеше да бъде въобще да не идва, но опита показва, че не става най-хубавото, което искаме. Ние сме тук отново и ще предприемеме действия. Утре ще се включат в акцията два френски самолета, които са точно, те са кацанали, мисля, вече. А кацат след обед в Пловдив, кацат след обед и утре се включват и имат възможност утре и в сряда да активно да действат. Пак сме във връзка с армията, така че каквото може се прави. И хората от две седмици, знаете, мисля, че е пожара в Гърция и е добре, че и тук на место са взели необходимите мерки. Горе е пълно, ето нещо лети там. Да, от сутринта да се да. Това са гръцките да, самолети. Да, добре, че и те действат. Но хората са горе на место, просеки са направени, взети са всички възможни мерки. Лошото е пак в случая, че е много, много тежък терена, с големи денивилации, трудно достъпен, но затова сме тук, за да предприемеме необходимите мерки. Ясни ли са параметрите, които изискват френските екипажи за местата, откъдето ще черпят вода? Да, ясни са. От близък водоем е направено разчет. Мисля, доспад ли? За момента избират доспад, доспад, но да. В момента, но в който кацам в България, те ще се избират. Да, те ще преценят кое е най-удобно. Защото ни казват от държавното предприятие още три язовира. И има възможност. Чели на Дяково да. И Студена. Те ще избират. Те ще избират. Вече два дни ли ще гасят? Те казахте вторник сряда или ще гасят? Вторник и сряда те мислят, че ще се справят. Във вторник и сряда те имат голяма вместимост, 7 тона, мисля, че събират с едно загребване, събират всеки един от самолетите. Тук е момента да благодарим на Франция за помощта. Вчера я потвърди и посланника Меер. Така че виждате какво значи всъщност европейска солидарност. При предишните пожари бяха от Испания, от Чехия имаше вертолети. И разбира се, нашите си пожарникари, военни и доброволци, които наистина трябва да им се свали на тях шапка за това, което правят. То няма почивка просто. Всеки ден оставете ни нас с министъра, че сме тук, но те са си директно на терен и работят, така че наистина трябва да им се свали шапка на тях за професионализма. Нашите хеликоптери ще продължат ли да им помагат? Да. И всичко е наред с тях, защото вчера дойде само единия. Значи там има особености, че те като си изпълнят летателните часове и просто имат забрана повече да летат. И трябва молбата от Министерство на отбраната беше много прецизно да се използват хеликоптерите, тук очевидно, че ще има нужда и от тях. В момента, в който има възможност да се включат и те ще се включат. И като се прецени, между другото, сега ще дойде хеликоптер на гранична полиция, който заедно с представител на пожарната ще огледат отгоре каква е ситуацията и вече съвсем спокойно ще могат да преценят какви най-адекватни действия да се предприемат. А днес може ли да гасят хеликоптерите? Има ли такава опция съобразно програмата и министър Стоянов? Това, което каза премиера, реално нашите хеликоптери са на Министерство на отбраната. Както стана ясно, след като натрупат определени летателни часове, те трябва да влезнат в един режим, в който е на обслужване. Да, днес няма на почивки. Да, най-вероятно днес няма да може да работим с много са строги разпоредбите да, и не могат да бъдат нарушени. Предполагам, че утре трябва да се включи и наш хеликоптер, но аз се надявам, че в момента, в който колегите от Франция заработят с двата самолета, успоредно и съвместно с колегите от Гърция, така вече бъде доста обилно количество вода, което ще се излива. Но това няколко, е утре. Днес каква е ситуацията? Защото знаем, че от 1 часа нататък става най-рисково. Да, това е лошо, че за съжаление не само днес, ами през следващите дни, така 10 дена го дават доста горещо. Както каза и премиера,
реално пожара вече е на наша територия, на около 50 метра от границата. Има така фронт максимум километър, но за съжаление е в много трудно достъпен терен, много скалисто е самото място и реално ние имаме разположени екипи на съответните просеки, където може да противодействаме на пожара. Въпреки че могат да заработят самолетите и хеликоптерите, колкото и да са те на брой, само единствено с тях не може да потушим пожара. Това трябва да е ясно. Трябва да има физическа сила наземна, която е именно колегите от пожарната, горските стопанства, военните, така че ще разчитаме на всичко в съвкупност. Въпросът е днес дали ще им стигнат силите да удържат фронта на пожара? Аз мисля, че да, мисля, че ще се удържа фронта, като гледам колегите от Гърция работят и нашите са на терен, така че ще опитаме да задържим. Ще получавате своевременна информация какво се случва, това може да го гарантираме, да са спокойни хората и вие да давате своевременна и адекватна информация какво точно се случва. Един въпрос свързан с инцидента в Елин Пелин, само министър Стоянов, във връзка с участието на един гражданин Кирил Тодоров в сутрешния блок на BTV, който каза, че минути след инцидента той е бил в района с личния си автомобил и е помолен от пожарникари да закара професор Шишков до линейката с личния си автомобил. Имате ли информация дали това е вярно и не нарушава ли някакви правила тогава? Аз така честно да ви кажа, доста се изненадах. Не съм го гледал интервюто, прочетах просто в някои медии. И ми става интересно как на петия ден от възникване на инцидента се появява свидетел-очевидец. Но той не идва при нас, за да изговорим какво и как се е случило и да бъде разпитан като такъв, а отива първо в, телевизионните студия. И доколкото разбрах и така, колегите също се възмутили, че този човек, който и да е той, си е позволявал да дава оценка къде е трябвало да стоят пожарникарите, на къде е духал вятъра, кой как е бил там разположен. Считам, че този човек, ако е свидетел-очевидец, той следваше да бъде вечерта там, където бяхме всички ние на щаба и когато уточнявахме колко човека евентуално има вътре и какво очакваме там. Така че аз лично не съм го гледал това нещо, но той де-факто е свидетел-очевидец, следва да разкаже какво се е случило. А има ли информация от пожарникарите, дали наистина има такъв човек района? Пожарникарите днес, тези, които са 5 или 6, 5 или 6 колеги, които реално изведоха доцент Шишков, лека му пръси и дъщеря му, те ще бъдат разпитани днес официално в националното следствие, така че според мен там всичко ще се уточни. Кой какво и как, кой е бил там и какво е правил там най-важното. А и малко се говори всъщност, представяте ли си какъв риск са поели тия пожарникари, за да извадят доцент Шишков и дъщеря му, Бог да ги прости? Представете си какъв риск са поели те и си представете освен това какъв риск поеха шефа на отбраната адмирал Евтимов и Валю Радев, които влезаха с роднините с пустинните котки, за да огледат терена. Така че и за тия работи малко се говори, но там риска е бил огромен, за да се извършат тия дейности. И лично според мен, моето мнение е, че този човек, без да го знам кой е той, но свидетел-очевидец, както казваме, той също е късметлия. Той по това време, непосредствено преди най-тежките взривове, той няма работа там. В Елин Пелин, за съжаление, гърмежите продължават и към момента. Непрекъснато облитаме с дрон, който е с термокамера, който ни дава информация и насока къде има активно горение и къде е много висока температурата. За съжаление има много точки в самия склад, които има изключително висока температура, около 150 до 200 градуса. Въпреки, че вчера в продължение на няколко часа, почти до привечер, колегите от пожарната обливаха много отдалече, така без да рискуват, нали, живота и здравето си. Предполагам, че в днешния ден няма да се извършват никакви процесуално-следствени действия там. Складът е обезопасен, за който ставаше въпрос. Ще продължат колегите от пожарната отдалече, без да приближават много място, да опитват да обливат самия терен. Ако изчерпихме темата Елин Пелин, на целта на посещението ви после на гранича по кулата? Ами, периодично се получава информация, че се затруднява и се образуват тапи на пункта. Искаме с министъра да видим. Дадено се случва периодично, не е непрекъснато за радост, така че ще искаме да намалим тези етапи, да се случва още по-рядко. Впрочем, най-доброто решение е приемането ни на сухопътен Шенген, по която тема ние действаме и двамата изключително активно. Например, не идвал на кулата поне 3-4 години по-сложно. Сигурност не е било никога. Нищо. Ние много неща правим за първи път, но така мислим, че трябва да се работи просто. Тоест, има как да се разтовари натиска на граничния пункт още?
Това, което аз знам от колегите, че в сравнение с предишни периоди, нали, по празници, както обикновено се случва струпване и най-вече летния сезон, тази година е доста по-различно. Говорим за около, това ме уверяват колегите, това ме докладват за около 20 до максимум 30 минути изчакване. Но все пак говорим за наистина струпване на много хора, предимно в уикендите. Тогава, реално, съвместно с колегите от гръцката страна, ние прилагаме така наречения метод на облекчените проверки, да, което ни дава възможност бързо да извърви потока. Аз лично, това, което чувам, пак ви казваме, 20, максимум до 30 минути може да се наложи някой да, да чака там. А знаем за преди, назад във времето, имаше изчакване и също след. При 5000 автомобила на денонощие, представете си, при 5000 автомобила на денонощие. За автомобила или самолети? За автомобили, самолети. За самолети въобще не. Не, не, леки. Автомобили. Какъв е типа... Какъв е типа, не мога да ви кажа, но 5000 са достатъчни, дори да са общо и леки, и товарни. 5000 си е, на ден на нощ е доста. Не, Шенген ще ни помогне, защото ще минава транзит. Има едно стеснение, министър Стоянов го знае на моста след българската граница. Господин премьер, позволете да ви питам, не извършват и третия проучвателен мандат, ако той не се осъществи, готов ли сте да станете отново служебен премьер? Значи аз ви предлагам да виждате, служебно правителство сме, изпълняваме си службата, по политически въпроси питайте президента и политическите партии, а ние работим докато трябва. Така ви отговарям на това нещо. Ако ви поканя, ще приемете ли? Еми не съм от тези, които дезертират, но има да се извърви път още, да имаме конституционна процедура, която още дори най-добре да се направи редовно правителство, мен ако ми питате с третия мандат. Така че нищо по-добро няма от редовното правителство. Нека да видим какво ще стане с третия мандат. После има процедура. За осъществяването на третия мандат. Не мога да. Не знам вече дали да съм оптимист, въпреки че всеки път отговарям, че по природа съм оптимист. Последната темата за пожари. Изясни ли се повече картината с мините около границата? Има ли от българска страна? Има. И знае ли се къде си? Да, има. Мисля, че тук, които са хората зад нас, съответно от горските стопанства, предимно пожарникарите, имат яснота къде е това минно поле, но пак казвам, ние няма да допуснем който и да било от наша страна да дори да доближи това минно поле. Именно това ни затруднява най-много да бъдем ние точно на терена в най-голяма близост до пожара. А след потушаване на пожара? Далече ли от огъня това? Ами това могат да го кажат колегите от пожарната и горските служители. Мисля, че не е много далече, не е далече, но все пак се контролира положението, но тук най-важното е живот и здраве, когато всичко приключи, дано да е час по-скоро, трябва максимално бързо на ниво двете държави да се седне на масата, да се сложи всичко на нея и да се вземат решенията кога да се започне и да, веднъж завинаги да се премахне това минно поле, за което всички знаят, но аз лично не си обяснявам защо до момента не са взети мерки това нещо да бъде изчистено. А какви са тези мини, ако огъня стигне до там, какво може да очакваме? Знаете ли си? Мините по принцип са два вида, или противотанкови, или противопехотни. Аз лично не знам какви са. Може и двата варианта да са. Едните се задействат при едни килограми, другите при други. Лично аз нямам информация какви точно са тези мини. Но това са двата вида. Най-вероятно, едва ли танкове ще тръгнат тук. Вариантът е да се изчистят за напред, когато даде възможност веднъж за винаги това нещо.